Ето ме как игра сега. Ето го, ако нищо не виждате. Are you sure? Ето го нубката. Ето Браво на мен. Колко е добър. Той е с Дайнамайка. Как? Бате, не мога да виждам. Вижте го. Уи, вече 10 Power. С 10 Power е най-добрият играч в България. Не съм най. Кам ти е за последен път. Вижте го. Колко добре играе. Бате, наш ще умира за пореден път. Аз ще се изсера. Изсери се! Давай. 25 кати акаунта можеш. Имаш 70 героя. Да, разбира се. Не! Аз умрях! Не! Бягай, Леоне! Бягай. И сега ще трябва участвайте за трета част! ще трябва да приключиме. Хайде, чао!